От вече Искрен Митев. Добър вечер. Добре дошли, господин Митев. Добър вечер, господин Коев. Радвам се да ви видя. Депутат 49-я парламент на Република България. Продължаваме промяната и политическата партия. И да преминем с вас, ви да ги говорим откровенно и по особено важните въпроси. Как коментирате лично вие днес заявеното намерение от президента, Конституционния съд, да така ревизира отношението си към новоизбраните съдии? Това е негово право. Явно има и неговите мотиви. Сигурен съм, че те са приложени към решението. Няма нищо лошо да всеки да си спазва ролята и да си използва инструментите, които институцията му дава. Възможно ли обаче да бъдат обявени за противоконституционни двамата съдии, които вие избрахте от парламента? Не виждам да имат предпоставки за такъв тип тълкуване изобщо на това решение. Освен това, доколкото аз успях да прочета в бързината за тази новина, президента казва, че според него не е спазена процедурата за прозрачност при представяне на кандидатите. Вие знаете, че имаше много голям така обществен отзвук на кандидатурата на по-скоро кандидата на ГЕРБ. Да, госпожа Стоянова, да й кажа. Атанасова, извинявайте. Основната критика, която ГЕРБ много добре успяха да прехвърлят към Продължаваме промяната. Още откакто беше обявена кандидатурата, аз не видях говорители на ГЕРБ да излизат и да обясняват защо е толкова политическо лице. Целият разговор в обществото се обърна към Продължаваме промяната. Да. Не знам дали това е честно, дали е редно, но е факт. Вместо да се обсъжда кандидата на Продължаваме промяната, да кажете, ето те са издигнали човек, който е професионалист, който съдя Белазелков, който е човек, който би бил издигнат от всяка една организация, всъщност се обсъждаше. Изобщо не, дори в дебатите в Народното събрание не се обсъждаше кандидатурата на Десислава Атанасова. Да, обсъждаше се само защо Продължаваме промяната биха подкрепили Десислава Атанасова, и отговор е много ясен. Отговорът е, че създаде се впечатлението, че има избор между това ние да получим нещо, да имаме един конституционен съдия, който сме сигурни в неговия професионализъм, или да имаме два. Но това не е истинският избор. Истинският избор беше или да имаме съдия Белазелков и Десислава Атанасова, или да имаме Десислава Атанасова и кандидата на Възраждане. Не случайно кандидата на Възраждане беше издигнат. Това беше една заявка, че това е поредната подготовка за алтернативно мнозинство при избора на позиции в държавата. Както стана с заместник-председателя на Здравната каса, знаете, че благодарение на Възраждане беше избран заместник-председателя, стана скандал, после подаде оставка и председателя. Така че, нека да си кажем истината, нали? Хората си мислят, че това съм ви поканил. Хората си мислят, че алтернативата на това да получиш нещо е да имаш всичко. Много често не е така. Много често алтернативата е да не получиш нещо. Така е, да, но ето ГЕРБ днес призоваха също Радев да не оказва натиск върху Конституционния съд. Най-така остър беше Делян Пеевски, който помоли Радев да подаде оставка и да работи за неговия проект бъдещ. Ако има такъв, разбира се. Много ще се изненадам, ако тази молба бъде удовлетворена. Това доста. Понеже го коментирахме, има много остри думи в неговото изказване. Днес няма смисъл да ги повтаряме. Вижте, оставям нападките между депутати и президента да се водят между тях. Обаче друго е. Моето мнение за Радев, освен да ме разочароват неговите действия, откакто направихме грешката да го подкрепим да стане президент, нещо, за което аз лично съжалявам, не знам, надявам се, че и групата изпитва също съжаление. Да не съжалявате някой ден, че сте подкрепили Десислава Атанасова? Вижте, човек винаги трябва да е готов да съжалява за нещата, които прави, и да поеме отговорност за тях. Така че, освен съжаление, че сме подкрепили този човек и последващите му действия, за съжаление не са добри. Видяхте, за щастие, всички черни прогнози, които бяха направени от неговото служебно правителство, не се сбъднаха благодарение на много усилия и много жертви.
от страна на всички, които в момента са ангажирани с това да строят нещо в България и надявам се да строят в правилната посока. Все пак, вие сте човек и от финансовия свят, не се сбъднаха, но внасяме ток вече. Това, което за мен е важно, е, че дефицита ще е 2,2%. Имаме втория най-нисък дълг в Европа спрямо БВП, което е голямо постижение, което е още една крачка в посока финансова стабилност и приемане на ставане на България на част от еврозоната. Как коментирате и факта, връщам се към избора на конституционните съдии двамата, че 14 адвокатски колеги също искат от конституционния съд да отмени избора? Липсва обаче така декларация от името на Софийската адвокатска колегия. Това е много интересна тема. Тя е... 14 от 27-те. Ако трябва да съм честен, тя е малко в страни от моята лична експертиза. Да, но по принцип като политик ви питам, да. Но това, което виждаме, че Конституционният съд и хората, които са били избирани през годините, там в голяма част са политически лица. Да. Или политически ангажирани, или в последствие се оказва, че са политически ангажирани. Даже имаме и човек, който беше министър, председател на... Оказва се дори, че човека, който... Това е някаква публична информация, не се оказва, ми то е ясно за всички, че дори човека, който Десислава Атанасова заменя в Конституционния съд, е бивш депутат на ГЕРБ и водач на листата им в Ямбол. Анастас Анастасов, мисля, че се казваше човека. Да. Така че това предложение просто показва, че няма израстване от гледна точка на желанията за кандидати от партия ГЕРБ. Вижда се, че явно за тях така трябва да изглежда Конституционния съд. А от друга страна, Продължение на промяната показва, че иска да има независими професионалисти там. Mm-hmm. И пак казвам, вместо да се това се комуникира като победа и да се каже, ето вижте, вкарваме изявен професионалист и да се коментира как голямата разлика в двете кандидатури, целият публичен дебат беше обърнат в обвинение към Продължение на промяната, към нещо, което, за съжаление, ние не можем да спрем. Това е голямата истина, че ние няма как да спрем Десислава Атанасова да стане конституционен съдия, защото щеше да се използва алтернативно мнозинство с Възраждане или трябваше ние какво да направим, да съборим правителството и да отидем в опозиция или да хвърлим страната в още едни избори. Нали? Така е. Много често алтернативните ходове са по-лоши от хода, който си е реализирал. Но надявам се това с времето да се осъзнае и да така да бъде оценено. В сайта Бърт обаче се появи нещо интересно, което вие коментирахте от трибуната на Народното събрание. Инструкция за членовете на Продължаваме промяната относно този скандал с имотната сделка Лорер Василев. От трибуната на Народното събрание ли? Вие коментирахте, мисля, нещо подобно. Не. По-скоро... Когато казахте, аз съм българче. А това беше свързано с дезинформацията. Да. Направих декларация, свързана с дезинформацията, в която казах... Споменахте и това, да. Колко е опасно хората да вземат решение на базата на страх, на базата на гняв, на базата на разделение. Много често оказва се, че България... Да, ще се върна към темата за... Инструкцията, за Четалджа, но е, да. Но преди това искам да кажа нещо друго, че се оказва, че България, освен, че... има много хибрид, има голяма концентрация на фалшиви новини. Тези фалшиви новини много лесно се разпространяват в нашата среда, защото се оказва, че ние сме на едно от най-низките нива в Европа по медийна грамотност, по образование, по доверие към институциите. И тези фактори, взети заедно, всъщност правят фалшивите новини и тяхното разпространение много лесно. И това е много страшно, защото знаете, че по време на COVID-пандемията, примерно, се разпространяваше информация, че има във ваксините има чипове или че хората мутират от ваксините и такива неща, които принудиха хора и тяхните семейства да, от страх да не се ваксинират и в последствие да имат много тежки последици. Аз се возих скоро с един човек, който ми каза, че е бил 8 дена в кома и докато е бил в кома, не се е ваксинирал. Бил 8 дена в кома и през това време са починали двама от него, от членът на семейството му. Нали? Когато дезинформацията стига до такова ниво, че тя буквално отнема човешки животи, това е много страшно. Лошото е, че България пропада в тази класация и от 2022 към 2023 ние ставаме още по-уязвими.
Така че трябва да сме много внимателни към информацията, да проверяваме източниците, да виждаме откъде идва. И сега ще кажа и за дезинформация. Колегите показват една снимка на Аз съм българче. Тя предизвика доста така разговори в ефирното пространство. Вие виждате ли нещо така странно, защото синьо и жълто, украинското знаме? Ви кажа, пропуснал съм тази... Да. Нека това да е избор на хората, които Добре. Са ангажирани с как изглежда... Няма смисъл. Обаче аз мисля, че по този начин, по който вие говорихте досега за информацията и за страха, това означава ли, че трябва да има закон за дезинформацията? Истината е, че Европейския съюз има две законодателства, които се смятат за революционни в тази сфера. Едното е закона, който дава насоки към социалните мрежи, особено големите социални мрежи с над определен брой потребители, да създават механизми за борба на разпространението на фалшиви новини. Какво означава това? Знаете за тези банки за тролове, където има, примерно, хора, които имат десетки и понякога и стотици акаунти. Те започват да харесват определени постове. Тези постове манипулират алгоритъма на самата социална мрежа и, примерно, вие виждате, че един пост има 10 000 лайка, обаче не знаете, че част от тези хора, и то първоначалната част, която изстрелва новината, всъщност са хора, които не са истински хора. И вие, като човешко същество... И сега с чат GPT... е свикнало да се доверява на останалите. И, нали, има такъв тип... Вие вярвате, че автентичността на... Прощайте. Както на... казаха хората преди години, това го казаха по телевизора. Значи е вярно. Точно така. И това е много страшно. И дезинформацията атакува най-уязвимите. Младите хора, които знаете, че все по-малко свикват да четат и да вникват в есенцията на един текст. Или във възрастните хора, които свикнали, вие казвате, щом го дадат по телевизията или щом ми излиза като нотификация на телефона, значи е вярно, което не винаги е така, особено в модерното Обаче време. Има един друг въпрос. Кой ще преценява кое е дезинформация и кое е не? Това хората, които ще го преценяват, са много важни. Вижте, не трябва да има форма на всяка форма на контрол създава предпоставки да бъде насочвана пак информацията. Вие не е това целта на законодателството. С това неизлъчено интервю на една посланничка в Българското национално радио. Те в крайна сметка не го ли излъчиха това интервю? Вижте, трябва да се чуват различните гледни точки и това е всъщност работата на обективната смисъл, журналистика. Да. Независимо на мен дали ми харесва или на вас дали ви харесва, гледна точка трябва да бъде, на обратната страна трябва да бъде чута и аз подкрепям свободата на словото и много често истината, за щастие или нещастие, много често тя е против нас по някакъв начин или против нашите вярвания. Това не означава, че тя не е истина или че това не са фактите. Така е, защото така много от случаите се получава точно това. Когато нямаме обратна позиция или друга гледна точка, ние започваме да се заблуждаваме. От друга страна трябва да се внимава, защото когато прекалено много се обръща внимание на една тема, тя изкуствено се напомпва. Това също вие много добре знаете като журналист, че има теми, които не заслужават внимание. Нали, първата реакция при една лъжа е да ни отговориш. Да, ама има пък теми, които се тиражират така с цел да се прикрият някои неща, за да не се коментират. Няма какво да ви го обяснявам на вас. Това са си най-различни похвати, но надявам се, че... Изведнъж тръгва една кампания, но зад гърба през това време Народното събрание приема нещо, което трябва да мине между другото. Не, че приемате такива неща. Да, заблуждават се информация, хвърлят се димки. Mm-hmm. Предполагам, че има много... Аз гледам да избягам от тези, но да не се занимавам с тези. Според БЪРТ издателството, инструкция за имотите на Лорер и Вие Василия. Говорите за съобщението, което е пуснато. Ами вижте сега, аз коментирах под тази статия, след което ми беше забранен достъпа да коментирам. То беше като инструкция, да. Ами всъщност това не е вярно. Това, което се публикува на Фейсбук страницата на тази медия, беше, че това са опорки, които са изпратени до... затворен кръг хора по някакъв начин. Нали? Самата статия внуши, че едва ли не това е информация, която е изтекла, което не е вярно. Това е имейл комуникация, която е пратена до всички членове на Продължаваме промяната, които са хиляди, да не кажем десетки хиляди хора, плюс хора, които са се абонирали за нашия нюзлетър. Така че тази информация, първо, тя не е изтекла, а тя е изпратена към всички
хора, които са заявили интерес да получават така информация. Пак говорим за дезинформацията. Бих казал, добира се един сайт до тази информация. И казва, изтече. Не е изтекло. Това не е вярно. Второ, там се казва, че прави се внушението, че това са опорки, а думата опорки била произлязла по времето, когато Пеевски бил кандидатиран за шеф на ДАНС и това било измислено дума от БСП. Вижте, нали, когато в един текст ти направиш сравнение с... ти можеш да подготвиш аудиторията какво следва и да кажеш, това не са всъщност въпроси и отговори, а те са въпроси и отговори, но автора на този пост казва, това не са въпроси и отговори, това са опорки. И знаете ли какво са опорки? Опорки са това, което използваха, когато искат да замажат очите на хората, когато обясняваха за Пеевски. И това, което прави Продължаваме промяната, не е да изпрати един обикновен имейл с отговори на актуални въпроси, а всъщност прави опорки. Това не е вярно, това не са опорки. Това са отговори на актуални теми. И последното, което смятам, че не е коректно в тази статия, беше, че там се казва, че това са уж въпроси и отговори, но нямало никакъв тип въпроси от страна на публиката. Да. Вижте, това е едностранна комуникация. Това е съобщение, което е пратено по мейлите на хората и то вече отговаря на актуални въпроси, които са зададени в уличното пространство и няма механизъм, по който всеки един от десетките хиляди получатели на това съобщение да връщат и да получат. Нали, това не е някакъв тип чат или разговор и така нататък. Така това е едностранна комуникация. Така че трябва много да се внимава, когато... Аз да ви кажа честно, от няколко дни следя така по... нали, преди съм стигал до статии на Бърт и така с много голямо уважение съм подхождал към тази медия, но... Сериозни разследвания. Напоследък просто виждам, че има някаква фиксация. Така изглежда, нали, към... явно сега е модерно да се плюе по Продължаваме промяната. Явно сега е от това, че Продължаваме промяната управлява и се насочва, нали... всяка управляваща организация и всяка управляваща партия събира негатив. Явно той е негатив, се опитва да се извлече полза от него и да се каже, вижте, те са като останалите. Не сме като останалите. Надявам се, че и Асен Василев и Даниел Орер ще излязат в най-скоро време, при първа възможност. Те трябваше да го направят, да се парират за целия тези случай. Неща. Трябваше да го направят добре. Много рано. Освен това, това е работа, този, така да наречем, случай, е в момента в ръцете на прокуратурата. Надявам се прокуратурата да излезе с решение. Защото хората не могат да се обяснят как купуваш имот за 350 хиляди, примерно, и го продаваш за 1 милион 800 хиляди. Вижте, когато купуваш един имот за една стойност и после инвестираш пари, за да го ремонтираш, е нормално крайната цена да е покупната стойност плюс цената за ремонта. Това е финалният вид на имота. За това ви казвам, че трябваше вече те трябваше да се излязли пред обществото и да го обяснят това нещо. Ами, това... Сега сценарии най-различни. Това го оставям на те. Това е тяхна работа. Аз не искам да защитавам някой, просто защото е член на Продължаваме промяната. Не ми е това целта. Ако някой в Продължаваме промяната сбърка и това бъде доказано, или пък не дай си Боже, участва в какъвто и да е вид схема или корупционен скандал и така нататък, аз лично ще бъда първия, който ще помоля този човек да бъде помолен да излезе от Продължаваме промяната, за да не негатива върху него да не се прехвърля върху цялата организация, както е редно. Искрено съм убеден, че този случай не е случай, който се представя и затова влизам изобщо в този разговор. Да, освен това, вие ме попитахте. Нали, това не е моята тема. Аз не съм дошъл тук. Добре, но тогава надявам се следващата тема е вашата, защото ни предстои ротация. Това може ли да се превърне вече в една градация, да не е само ротация? Надявам се да се превърне в градация. Заявката към този момент е, че Мария Габриел и академик Денков, които станаха политици на годината, между другото миналата седмица, че те ще обсъдят всички кандидатури по-отделно, след което ще предложат на Народното събрание, парламентарните групи, тяхния избора им за нови, ако на някои места някой трябва да бъде сменен. Смятам, че аз имам пълно доверие и вярвам, че те ще бъдат максимално обективни в взимането на това решение. Ако трябва да съм честен, за мен няма много голямо значение, как се казва един министър, а по-скоро каква работа върши и какви са резултатите от работа на министерството. В крайна сметка министърът трябва да е експерт и да е способен да управлява тази гигантска структура. Знаете, че има министерства с десетки хиляди служители. Така че работа на един министър е изключително предизвикателна.
А сега, според вас, като човек, който все пак е в сферата и на финансите, ще ни приемат ли на 1 януари 2025 в еврозоната, според вас? Дали ще успеем да изпълним всички изисквания? Имаме заявката на международните ни партньори, че това ще бъде направено. За мен тук остават някои неща, които трябва да се направят. Първо да се запознае много добре българската общественост с ползите от това да станем част от еврозоната. Mm-hmm. Които са за мен основните ползи, ще бъдат възможността и това, че това, което се случи, че се покачи кредитния рейтинг на България като част от еврозоната и че това ще намали лихвите по кредитите mm-hmm. и всички кредити в България, всички хора, които са тегли кредити, техните лихви ще намалят. За мен поне това се очаква и това се е случвало до сега. 9 държави, ние сме 9-та държава, която влиза по този начин в еврозоната. За мен е много важно тук да се борим, като става въпрос за дезинформация. Mm-hmm. Опитва се, тази тема се използва, за да се правят внушения към всеки, публиката, да, че едва ли не цените ще станат двойни, че инфлацията ще се дигне. Видяхме, сега Хърватия влезе в еврозоната, инфлацията е 0,2%, което показва, че е възможно да няма нарастваща инфлация. Това, което също другата голяма, така да кажем, заблуждаваща информация, че ние ще загубим суверенитета на нашата валута, което е абсолютно невярно, защото България, като вече е Българската централна банка, не взима решения по лихвените проценти, защото ние сме вързани към еврото и практически ние нямаме инструменти, освен минималните задължителни резерви, с който да въздействаме върху лихвите в България. И напротив, освен това, освен че не можем, че нямаме самостоятелна парична политика, понеже сме част от, вече сме вързани към еврото, ние от 2020 година имаме и допълнителен надзор. С една дума, надзора над банките в момента не се осъществява само от Българската централна банка, от БНБ, Българска народна банка, но се осъществява и от европейските институции. Така че, напротив, ние ще получим повече права, защото ще бъдем на масата за взимане на решения, ще могат българи да бъдат избирани за председатели на Европейската централна банка и така нататък. Един последен въпрос. Продажбата на образователната платформа Школо застрашава ли по някакъв начин така сигурността ни? Не. Появиха се такива съобщения заради личните данни. Не. Това е, може би, най-бруталният случай на дезинформация. Една българска фирма беше атакувана пряко, обвинена, несправедливо. Излезе решение на институционално ниво, че сделката по никакъв начин не застрашава личните данни на потребителите. Личните данни на потребителите са част от, са защитени от редица закони и фирмата, която придобива Школо, също е длъжна да спазва тези закони. Служителите на тази фирма нямат достъп до данните. Тези данни принадлежат на училищата, много е странно, а не защо английска фирма придобива... Тя си придобива с тази компания като част от нейното портфолио. Но тук е много важно да кажем някои от неща. Кажете, нито един от служителите на тази фирма няма да има достъп. Второ, тези данни те не са обект на продажба, защото собствениците на тези данни са училищата. Да. И тук е много страшно, че тази тема се използва. Хвърли се в пространството, вся се в паника, задействаха се институциите, задейства се прокуратура, нали? Задейства се цялата държава срещу една българска фирма и вместо ние да се гордеем, че българска фирма създадена в България, развита в България, се продава, защото има успехи и ние да кажем, това е гордост, такива трябва да са български фирми, ние трябва да създаваме бизнеси, които да са толкова добри, че да ги мултиплицираме в други държави. Това беше повод за страх и тук е въпроса, кой ще поеме отговорност за това? Хората, които разпространяваха тази информация, ще поемат отговорност за това. Ще се извинят ли на публичното пространство? Оставете да се извинят за всички вреди, добре, които са нанесени върху тази фирма. Ще се извинят ли на българските граждани, на родителите, че са ги вкарали в заблуда? Това е за мен истинската отговорност да бъдеш политик. Да знаеш кога си сбъркал и да можеш да се извиниш. Много ви благодаря, господин Митев, за днешното гостуване. В скоро време ще продължим този разговор, защото темите са много. Предстои ротация, плюс това предстои посещение на министър-председателя в Съединените американски щати първите дни на месец февруари. Чакат ни интересни събития. Успех на вас!
На вас и на вас предаване. Като представител на голяма част от българския народ, българския парламент. Благодаря ви.